Която тази коалиция, в която ените са путинисти. Да, бих определил нашата мисия като нещо по средата между мисията невъзможна и умира и трудно. Ако успеем да се обединим около принципи, а не около личности, защото в крайна сметка личностите са нещо, което минава и заминава в политиката, бихме могли да дадем много сериозен пример за последване на българските граждани. По-народно му казвах, има мазнинка в държавата, бяхме оставили 14-15 милиарда в различни сметки, държавни и в бюджета, а сега виждате, отиваме на първото заседание с 16 милиарда дълг. Очаквам българският парламент да произвежда закони, а не евтини интриги. Продължаваме промяната е тук, за да спре тези задкулисни ангажименти, тези задкулисни комуникации. Света се е разделил на две. Срещу Русия и за Русия.